Здравейте, ютубери! Моето име е Мимозакс! И днес това ми е първото клипче и ще играем на интернет с моите приятели Атила и Нелио. Ага. Сега влезам... Няма ли да кажете едно здрасти на ютуберите? Здрасти. Чао. Брат, мога да вляза в сървъра ти. О, чакай. Как така е? Вече мога. Ясно. Влизам. О, хубав избор. Дама. Ето ви е къщата. Не е довършена обаче. Виждам бе. Аз да съм чак толкова сляп като баба. Мимо, къде си? Мариане не пъй нищо. Виж, аз съм с дрехите на нинджата. Голям нинджа. са. Голям нинджа. Радвам се, че имам канчи. О, аре, ай да гърмим бомбата. Ай да гърмим бомбата. Бомба. Чакай, гръмна... Не е ли мъра Ево да ти кажа, трябва да го гръмнеш. 24. О, Гръмни го и тук под... И тук да двете Между двете дървета, както кажеш. О, ще има... стане бах ти е Прописал там. Да видим дали Мариан ще има лайкове. Добре, Ти видях я? назад. О, май! Чакайте да малко. Заедно. Басите. Не струваш! Изчезва от стената! Изчезва от стената, не струваш! Глупако! Слабак. Въртай ми 50 000 лева! Да съм скъпил от банката. Хладна го парите си ги дадох, ама никой не ми ги връща. Отивам се в къщата. Мимо! Прочети той календара. Ето го така. Ей, мут! Февруари! Monday! 30 day, Thursday, all day, Friday, събота, Сконстей. Абе, брат, Най-добрият календар, нали? кога за последно си имал шестица оценка по английски? Или коя ти е била? Аз го направих с правописни грешки, да е по-смешно. О, да, виждам. Добре. Осъва се, алелуя, покланя се на слънцето. Ко толкова дрънка, ба? Крафтвам бе, аз съм крафтмастър. Крана раницата. Какво правиш бе? Лудея! Какъв младеж си ти бе? Ти си позор за България бе! Аре бе, кой го казва? Дядо Пенчо. За От малко втора ще махала. Окей, нема проблеми. Дядо Пенчо от втора махала. Пенчо. Мариана отива да събираш дърво. Нищо какво но. Дърво, отивай. Ама, Атилан, Но, няма, тръгваш. но, Няма, тръгвай. Ама какво? нямам Айде. брадва. Брадва, ти да се търсиш, бе. Ето тук има една брадва. Айде! Като събереш 20 дърво, са връщаш, не ме интересува. Толкова ме мързи, толкова е далеч. Това ще ми отнеме 1 година. Не ме интересува такова да търсиш. Ако искаш, се изпотикат прасет, само ти да я намериш. Успях! Ай, стигай! Ай, сектир, бе, успях! Тя са 20 дърво и тогава се върне. Ако не са върне, тогава няма... Сега трябва да... Наблюдавам ти. Той ли? Имам бинокъл, тъй че... По-хубаво наблюдай май аз. Добре. Тръгвам за тързе. Наблюдавам те. Искаш ли да виж дойдете отдолу?
Тъй като съм гол. Чакай малко, брат. Мъръв, той малко. Отивай за дърво. It's me. О, fuck no space. Опа, че псувам ютубри. Се осиманкам по носа, тихичко, микрофона ми е малко слаби. Ай, тръпай. На здраве! Ако не събереш 3 дърво, няма да се върнеш. Не дори да пусна в къщата. Ами аз я за душа. Аз и Мариан ще живеем в една стая. То да ми събере 20 дърво май, ако иска да влезе. Да. Ние по мапа сега сме на Тейлър. Дърво! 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 Вау. Дърво! Бързелвай! Къде? Вие какво правихте докато ма нямаше? Нишли ба! Дърво! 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 Вие какво правихте докато ма нямаше? Дьо знам! Как си докато нямаш? Ти мислиш, ще помня след 2 минути ли бе? Да. Има предвид докато бях задържал разговора. Къде да знам? Как къде да знаеш, нали беше? Добре, показах на Мариан. Показах на Мариан календара. Аз написах съботата. Много грамотно. Много грамотно. Аз написах съботата. Ама той написа половината, аз написах Мунди. Напротив, аз написах само събота. Аз написах само събота. Събота! Шапана, ценните ми от слушал. Ще снимам хомито. Ще снимам хома. Снимам хома. Ма това календар е много добър, бе. О, бейби. Не да остани пред къщата. Ти мяташ, ама мятай и те на публиката. Чакай. 3, 2, 1, кадър! О, ба, всяка да снимкаш чърсти. Брат, за кога си мога да си добавям хора в стима, бе? Сега аз чекай хора да видя, че ми дадат профила, че ми дадат снимка. Вау, колко... О, да, той има няколко безплатни игричка. Има NBA 2015. Другата игра коя е? Еми той има 4 игри има. Кои са? Не знам, мама ми се тъпи. Кажи Тук ми, няма да има зомбите или ко? Няма да има. Хора, не мога да се добавям, приятели. Мариана, връщай се. Нямам Аз още ще му- 30 дърво. Не ме интересува, връщай се. Ако не се върне 10 секунди, няма се в къщата. 1, 8. Хора, ако не мога да се добавям, приятели. Питич, Google. Той ще ти каже. Има предвид в Стима. Питай тогава чичко Стим. Ой, Чичко, тогава питай дядо Стим. Той може да ти каже, ама сигурно ще е забрал. Май получил инфо. Тук съм. къде да съм? Айде, връщай се, ма. 1, 2, 3, 4, 5, Оба! 10! Ти знаеш ли аз къде съм? Много надалеч. Това е околото на съдбата. Това е нинджата от тайния агент. Нинджата. Не се петък и нямам домашни. Еми той ни. Ами, аз си говоря за себе си. Мен не ме интересува кой има домашни. Само Добре, значи не те интересува коса. Добре, никога не дай тогава. Сгоден си. Чао! Не искам ти да кажа, говори за домашните ни за училище. Нелянчо, кажи на нашия приятел Мариан, колко го обичам, бе. Хора, защо не мога да добавям приятели в Стима, бе?
Защото самотник. Аз имам доста приятели. Ето разбрах как си. Имам доста приятели, да ти кажа. И ти с двама, трима. Само 3. Аз имам около 26. Аз пък не знам как. Защото... На мен трябва чак толкова приятели от Стима, бе. Само те, дет ги познавам. Той не го интересува. Да, брат, само те! Виждам писе. Не знам как да си го оправя да мога да си такова. Ще снимам програмата. Фебруари, Говоря за... февруари, Говоря мъти, да снимаш. търтиде, турсиде, орде, фреде, субто, скунсде. Брако, не може да бъдам приятели в Стима, бе. Нали ти казах, бе? Добре, а ти днешната мисия успешна. Откъде идваш? От 2 сантиметра. Ето го и Мария. Давя са! Давя са! Помощ! Ето го и някакъв мускачен. Да ме би. Нинджа от Китай! Ей, Китай с такъв! Ой! Аз съм нинджата с брадва. Тъга и Мария. Ето ти давото. Точно 30. Дроп парти. Ей, Маро, виж какво имам. Вижте какво имам. Дървото изчезна, Мариане. Вижте какво имам. И то 2 от тях. Не ме интересува. Има и пръчки. Някой ми е разбил пак вратата. А, не. Искаш ли да я Чертавам разбия? Искаш ли да я разбия? Не ме моля, бе. Аз съм беден, нямам пари, бе. Нямам дърво. Добре, де, откъде взе тая раница? Аз му я дадох. Кой ми я даде? Аз му просих цял ден. Това е най-голямата раница и аз я имам същата. Откъде те взе парите? Какво? Нищо, текне. Раницата е взех от пей мапа. Раницата е взех от пей мапа. Той е чиста, моят между другото. Мартин влезе на линия. Не ли отчупи с честа? Пречи ми. Абе брат, няма да го щупя. Ще направим нов твоята стена, заклям се. Първо ми направи чиста. Марто. Снимаме клип. Мариан снима клипа. Мариане, няма да го представиш, бе. Марто, ти тук ли се? Да, здрасти. Марто. Да знаеш, Марто, имам една новина за тебе. Какво? И аз вече имам книгата на Емил Кондрат. Аз съм прочетох. Аз съм вече на 4-та глава. В моят. Брат, не мога да повярвам, че ти... Мариане, не мога да повярвам, че ти чеш книги. Много смешно. Мариане, Мартине, за тип ми знам, брат. Къде не те познавам, кой си? Аз съм чел. Аз за сега съм чел към... И това е единствената интересна игра. Не игра, книги. Може само леко по-силно да... Ако направят книга за интернет, коя ще е по-хубава? Тази на Емил Кондрат или тази за интернет? Интернет. Човек, Да. айдамите ми са запазени, обаче не знам къде съм. Да, ти нали миналия път беше загубен. То не е ли? Къде сте? Ами в нашата къща. Мацки си... Тоест в моята. Марто. Нелю. Я съм стояла до къщата. Стой там. Тук спри. Не, до къщата. Айде. Тука. Дето са аз гледам. Държам те. Ще хвана, ще да хвана. Малко напреде. Още напреде. Още. Добре, стига. Ще да хвана. Гледай надолу. Кечмания! Сървъра май бъгна. Не е бъгнал. Абе, Стой. Значи ми гледай. Стой под прозората. Ела тука. Стой под прозората. Стой под прозората ти казах. Значи, стой само така. Не идей да го затваряш. Стой така.
Давай, затвори го. Магия! Магия! Голяма магия, виж топта. Айде, магиосните са измамници. Какво да правя? Помощ! От Значи да полесна. Помощ! Смирка, смирка и чурка. Опа! На вас ли го казах? Става тъмно. И става прилежно. Мама на тъмно. И е февруари. Аз трябва да включа лампите. И Сега трябва да проверя нещо онлайн. О, не любите онлайн, брат. О, е. Еми дай Само да Ей, ви кажа, добре, това този беше от Делян мен. Пинков, Кая? Какво каза? т.е. Делян Минков, нали те няма? Това беше... Може да се изкажа ти. Благодаря. Това беше всичко от мен. Аз съм Мимозакс. Аз съм Атилакс! И дано ви е харесало клипчето. Дано ми харесал клипчето. На мен да ми харесал. И коментирайте, Чао. харесвайте И довиждане. до скоро!